Западна Европа, 1501. Кое е по-важно за вас? Безсмъртието на душите ви или празните ви джобове? Те ме изхвърлиха от собствения ми град. Присъединете се към мен и ще ви позволя да плячкосвате къщите на богатите. Режисьор Пол Върховен. Пропусна една овца от Божието стадо. Ти стой при отец Джордж. Защо? Да се сражават глупаци. Музика Бейзил Поледурис. Бог да те благослови, Мартин. Ще бъдеш възнаграден в рая. Предпочитам по-скоро да ми платят сър, ако нямате нищо против. Аз също сгреших с обещанието към твоите войници. Искам да ги махнеш от града ми. Долу! Хайде, предайте оръжието и плячката. Наистина е светец. Свети Мартин. Аз съм кръстен на Свети Мартин. Това е Божие дело. И виждам как войникът Мартин става все по-богат. Онези измамници, които ни изиграха, ще си платят, а всеки, който е против нас, ще свърши на върха на този меч. Кои са тези? Монаси тръгнали на поклонение. Благодаря ти, лайно такова. Щом Свети Мартин сочи натам, значи трябва да вървим натам. Не, той е жив и здрав. Рътгър Хауър. До сега никого не бях обичал, освен теб. Дженифър Джейсън Ли. В американския филм Плът и кръв.